Сега отново се опитаме да направим два пъти. Да видим какво ще стане, доста буксуваме, но няма как. Такива са условията в момента. Такива са условията в момента, каквото има, това правим. Явно е това, но това е инвалид, тук го дава, 1.11, тук го даря, ето инвалид, ето няма лъжа, няма измама, явно, тук малко повече е дошло, бре, не мога да бъде, но тук го даря, валид, 7.66 по драги. Тем по-нататък, по-дръж прави.